Здравейте, колеги! В момента правихме влаче на дирия на заек, изпълнение на Атос Вон Бояна Валт. Дистанцията е около 100 метра. Надявам се да е успешна влачката. Да, сега ще видим. Послука. Търси изгубен. Дирията беше около 100 метра. Значи много коректно, с нисък нос, отиде точно на дирята. Нали, колега? Мисля, че точно там беше. Да. И слава Богу, момчето мисля, че е перфектно. Вие какво ще кажете? Идеален. Браво, чест! Браво! Браво, миличък мой! Браво, чедо мое! Атос Вон Бояна Валт, влаче на диря на заек. Перфектно изпълнение, много съм горд. Явно доброто отношение и правилните задачи, които изпълнява всекидневно, дават резултат. Браво на момчето! Пусни! Аут! Браво на момчето! Браво! Браво, тете! Браво, тете! Браво, тете! Чудесен! Чудесен Атос! Браво! Колеги, завършихме, ето го зайчето. Успешно изпълнение на задачата. Желая ви наслука и стискам от сърце палци Амика Вон Бояна Валт. Сега след Атос ще работи тя на дирята да се справи успешно, в което съм сигурен, познавайки кучето и водачи. Наслука ви желая.